Дами и господа, Southwest. Добре, Петър, ти си от Банско. Да. Банско Леси. От Банско съм, да. Или по-скоро от Банско сам. От Банско сам. Иван, ти си от Добринище. Държа да отбележа, че той също е наполовина от Добринище. Също имаме роднинска връзка. Да, Добринище, Банско, вие сте от Благоевград, разбрах, че живеете в един блок, верно ли е това? Да, вярно е, по-интересното беше, защото ние сме съседи така, примерно, да речем, 10 години, пък свириме. От колко? 10? От 3-4 свириме? Аз лично. Тоест в един момент решихте да свирите. Ами не се познавахме, в смисъл с брати бяхме приятели, там играехме компютърна игри, като бяхме по-малки. Обаче сега не се познаваме и събираме се там, нали, като си търсехме хора да си направим банда. Нали, дойде Деси, запознаваме се, обаче не се познаваме. Впоследствие разбрахме, че живеем в един блок. Хода и гледам Деси. Викам, бараманската. Викам, Деси, какво правиш тук? Тук живея. Тоест, разбрахте, че живеете в един блок, вече след като работихте заедно, когато Деси беше барабанист. Добре, един фундаментален въпрос ме чувърка цяла седмица. Как така типичните представители на югозапада на България, където Морен Сокол пие вода на Вардар, където Райна Поп Георгиева кога зашумят буките, кога юнашки песни, дето се маке, все юнак, как така изведнъж прогресив траш метал? Обединихме се в идеята на музиката. В смисъл, явно всички просто харесваме една и съща музика и в общи линии това ни събра. Така че всичко ще дължи на любовта ни към музиката. Ние точно това сега ще се опитаме да разберем и да изградим вашия музикален портрет, да разберем как сте стигнали до тук и защо точно това обичате и защо толкова готино свирите, колкото го прави. Анджей Новак е нашия художник, който, ето го там, моля да го аплодирате. Той в момента започва да прави един шарж. Един шарж, който ще ви подарим на края на предаването. Това е наша традиция. Правим шарж на всичките наши гости. Кой уши байрака, кой мотури знака? Това може ли да стане в траш метал? Кой уши байрака? Всичко може да стане. Въпрос на аранжимент. Лично аз не бих го направил. По принцип че възможно, защото музиката е нещо, което няма граници, можеш да скачаш от стил в стил. Шегувам се, разбира се, просто ви закачвам, защото аз много обичам и Банско, и Добринище, и Благоевград много. Има ли сняг? Има много. Много, нали? В Благоевград няма. В Благоевград не, аз имам предвид, да. В Благоевград няма. Питам за Банско и за Добринище. Добре, нашата традиционна кратка анкета с съвсем кратки отговори. Това е един тест. Ако ви се обадят и ви поканят да подгрявате концерт на Лепа Брена, какво ще кажете? Малко си имаме работа, ще си помислиме. Петре? Бих отказал, чисто и просто. Малко си имаме работа, така си намерим. Аз мисля, че там няма да срещнем публика, която ще ни приеме по начина, по който ние ще се представим. Иван, абсолютно съм съгласен. Добре, ако хванете златната рибка и тя ви обещае да ви изпълни едно общо желание, можете ли за сравнително кратко време да обсъдите какво ще бъде то? Едно общо желание от... Да ни запише албума, да ни запише албума, да, да речем, че има на цената на Rock 'Em Ring. Или даунлоуд. Супер, добре. Бързо го реших. Добре. Ако Джеймс Камерън или Мартин Скорсезе искат да заснемат видеоклип по новия ви сингъл, кого ще изберете? Скорсезе по-скоро. На Камерън нищо не съм гледал или поне не се сещам. Камерън, Титаник е последния му хит. Не. Преди Аватар е по-скоро последния, преди това е Титаник, преди това е цялата сага за Терминаторите. Терминатор 3. Значи съм гледал много негови неща, без да знам. Добре, че аз съм фен на Терминатор, защо не? Ако с сюжета на Терминатор съм съгласен, но ако е Титаник не. Добре, и сега кой ви запали по музиката и да кажете, всеки един от вас, може би Ladies First, Деси, ти да ни кажеш, кое е първото хитче, първата мелодия, която в детското си съзнание изниква? Кое ти се е завъртяло за първи път около теб? Нещо, което си тънаникала, помислете и вие. Първата мелодия някъде далеч във времето, която помниш. Свързана с това, което занимаваме в момента. Не, почваме от преди да се занимавате с музиката, от това, което си чула някакси и ти е запечатано в съзнанието. Не знам как ще прозвучи, но на мен народната музика ми е много на сърце. Прекрасно звучи. Така? Може би това са първите ритми. Аз съм танцувала и винаги много съм се радвала на българската народна музика.
Това са първите ритми, които ми сникват в момента в главата. Добре, Иване, ти какво ти се върти в главата като първи музикален често спомен? казвам, сещам се за първото метал парче, което някога съм чувал, но за първата мелодика, която съм се наникал, не. А кое е първото метал парче, което На Сепултура, Райс. Сериозно? Петре? Ами, аз се сещам баща ми, като бях малък, ми свираше. Той също е музикант. Всъщност той е музикант, аз съм не точно музикант. Свиреше ми на Ричард Клайдерман Аделина ли се казваше ли, че не си спомням точно. Той има много интерпретации, Ричард. За Аделина. Да, балада за Аделина. Така. Това е първото нещо, което си спомням така. Иначе първият рок, който съм чувал, пак е от касетки, които баща ми имаше вкъщи. Dire Straits, ако не се лъжа. Да. Сериозна група. Ивайло, ти? Аз, както се замисля, значи от първите песни, които ме запали, беше на Deep Purple, Shout in Time. И много ме кефи, защото почна някакви такива мелодични неща и в един момент вече стана някакво супер диво и агресивно. Аз викам, бати яката лудница и реших, че това ще е музиката. Тръгва леко, пък изведнъж яката лудница. Да, разписат такива самите високи вокали. Диджей Роско веднага реагира. Нека да чуем как почва, както казва Ивайло. Така. Да, с хамотор да се почва. Точно така. И яката лудница тръгва обаче малко по-късно. Набира първо вокалите, после почва рифове, китарни слова и с отваля запали, свира на китара и такава музика. Аз си мислих, че си харесвал Cannibal Corpse като малък. Дай се на по-късен там вече. Ето тук първите яки акорди. Разбира се, интрото е доста дълго, няма да може да го изслушаме цялото, но нека да си върви. И сега вече за метал парчетата, метал бандите, които ви грабват. Лично при мен всичко започна с и моята любима група от Великобритания. Още тя е представител на вълната на британския хеви метал от 80-те. Става въпрос за Iron Maiden и в общи линии оттам започнах да се занимавам въобще с пеене, с свирене, въпреки че съм самоук. Казваш Iron Maiden. Не можем да не направим един малък стоп тук, защото сме подготвили видео точно за това, което говориш ти. Яко, да. И доразкажи ни сега за тях, докато те вървят. Факт е, че те са направили за мен нещо, което реално няма да се дадат сметка за това нещо, но изиграха много голяма роля в моето изграждане като характер, освен като музикант. Техните ритми, музиката им, текстовете им. В общи линии аз съм последовател от малък на Maiden и в общи те са ми дали някаква насока, как да се развивам като човек, освен като музикант. Така че за мен те са много сантиментални хора, освен като група са... Готини като хора, като характери, като характери. Аз съм чел биографии, гледал съм видеа и като цяло смисъл те ми допадат като хора, като характери. Добре, Иване, благодаря ти. Разбрахме за това, че си фен на Iron Maiden, може би и на доста други групи споменай преди малко. 10 ти, твоите... Една от първите групи, които съм прослушала и мога да нарека любими са Whitesnake. Вече в стиловете, които в момента свирим, като любими, това са и групи, на които правим кавъри, Пантера. Ето, диджей Роско реагира веднага. Да, разбира се. Казваш и веднага стартира. Не, всъщност много са групите, не мога да изреда, но дори освен Whitesnake не мога да кажа група тази ми е любима или тази. Добре, време е, Петри, ти да ни кажеш. В Банско, някъде високо в планината, на 1300 метра над морското равнище. Какво? Там? Слушахме Рамщайн, като бяхме много малки. Много малки, 5-ти клас. Тогава всъщност се запалих по тежката музика и с приятели, един от които в момента даже е тук в публиката. Така? Там седим. С приятели се събирахме, слушахме и нямахме китари, обаче имахме голямо желание да се научим. И свирахме на метли. На метли? Да. Жестоко това. Какъв звук излиза от метлата? Какъвто пуснахме на компютъра. Абсолютно всякакъв. Много интересен инструмент.
И оттам се почна цялата мания.